Извинете, господине, мога ли да задам един бърз въпрос? Здравей. В коя сфера успях да развиете вашата кариера? Ами в индустриалната правим матрици за стъклени бутилки и съвсем скоро правя един подкаст, който е отново на такава тематика. Страхотно, от колко години сте в тази сфера? Близо 15. Това е доста време. Кой е най-важният урок, който сте научили за сферата на индустрията като цяло? Ами в етапа на своето развитие човек допуска различни грешки, а важното е наистина да се получи от тях и с течение на времето се научава да взема правилните решения и така 15 години аз не спирам да се уча. Така че уроците се учат докато си жив. Напълно съм съгласен с вас. Кой е най-големият риск, който сте поемали през тези 15 години? Риска е да остана страни, да гледам и да не взема участие в нещо. Няма риск, който в момента да не съм поемал, свързан с това да се развивам по някакъв начин. Пробвал съм различни неща, не само свързани с самата индустрия, инженерната специалност. Успях да си направя фирма, която се занимава с фото, видео заснемане, дронове. Когато не успяваш да се развиеш на едно място, започваш в друга насока. Следно, ако можете сега да се обърнете към младото поколение предприемачи, какъв се бихте им дали? Ами сега сте млади, сега имате опция да пробвате различни неща, да правите грешки, да се получите от тях, да видите в това, което има като интернет пространство, да видите другите какъв опит са имали в стечение, когато са правили бизнес или така нататък, когато са се обучавали, да се получите и от техните грешки и да действате смело. Сега е времето. Добре, благодаря много за отделеното време, ценни съвети.